Здравейте, драги зрители! Знам, че изглеждам отвратително, но сме Всеки тук, ден. за да ви кажем къде сме. Несебър. В Несебър, където започна нашето TikTok приключение. Готови ли сте за сезон номер 2? Не! Не! Да, в момента изпробваме новата ни придобивка, понеже като едни нормални българи спряхме в Джумбо. Тъй като няма да дам 200 лева за микрофон, дадохме 5,90. След като разбрахме, че абсолютно нищо не става от микрофончето за 5,99, ви показваме следващото нещо, което сме взели и ще изпробваме. Ако той не работи, край с кадерата. Честно. Откачам. Ето с микрофон се чуваме се, но съм под вода, съм някакъв водолаз. От нерви не мога горе, честно. Не съм толкова занервен, просто за 5 лева, ако очакваме. Така. Логин кит. Така. Уно до стрес. Трес в уно. Демек 3 функции в едно. Има микрофон, който да но работи. Има Да, с този влогинг кит се надяваме да почнем да снимаме влогчета. Пишете в коментарите дали бихте гледали YouTube влогчета от нас или кратки TikTok влогчета. Моля, коментирайте! долу в коментарите.